Днес ще ви представим 9 полезни билки, подходящи при състояние на безсъние и тревожност. Тези природни средства можем да използваме при нужда от естествено и здравословно успокоение на ума и тялото. Неприятното чувство на тревожност, за съжаление, днес е неизбежна част от нашия живот. Стресът и безпокойството се отразяват негативно и на физическото ни здраве, защото повишават кръвното налягане, напрягат мускулите и нарушават нашия сън. Наблюдават се множество негативни ефекти, като изпотяване, треперене, слабост и хронична умора, затруднено дишане, сърцебиене, проблеми с концентрацията, понижаване на функциите на имунната система, проблеми с безсъние и различни стомашни проблеми. За щастие, и при този проблем отново можем да потърсим помощ в народната медицина, за да се справим с тревожността и безпокойството. Билки за тревожност и безсъние може да използваме за леките форми на тревожност, за да контролираме успешно тези състояния. За да се справим лесно с тези отрицателни въздействия върху тялото си, можем да използваме естествени лекарства под формата на билки, които природата ни предлага. Тези билки са част от народната медицина на много култури от хилядолетия, те нямат нежелани странични ефекти и са чудесен начин да редуцираме неприятните признаци. 1. Лайка. Лайката е може би най-популярната от всички билки при безсъние и тревожност. Тази билка притежава естествени успокояващи вещества, които влияят на рецепторите в мозъка и подпомагат нервната система, като по този начин ефективно намаляват симптомите на безпокойство. Чаят от лайка с пчелен мед е често срещана лечебна напитка преди вечерния сън, подпомагаща лесното заспиване и пълноценния нощен сън. Билката се използва за лечение на кожни проблеми и често намира място в козметичната и фармацевтичната индустрия. 2. Валериана. Това е още една от най-популярните билки за тревожност и безсъние. Растението се открива в рецептите от традиционната медицина на много народи. Днес тази билка е основна съставка в голямото разнообразие билкови таблетки за успокоение. Успокояващият ефект на тази билка е значително посилен от този на лайката. Най-често се употребява под формата на чай или билкови таблетки. Поради силното си действие може да има нежелани ефекти, като замайване, главоболие или сънливост. 3. Лавандула. Красивата и ароматна билка е любима на хората по целия свят. Тя е важна част от парфюмерийната и козметичната индустрия. Също така лавандулата намира широко приложение в ароматерапията. Наблюдава се силно успокояващо действие за нервната система и понижаване на равнищата на стресовите хормони. Най-често се използва под формата на етерично масло или топъл ароматен чай. Няколко капки масло от лавандула върху възглавницата осигуряват приятен и спокоен сън. 4. Златен корен. Позната също под латинското наименование Rhodiola rosea, тази билка крие много полезни качества в себе си. От векове се използва за намаляване на симптомите на депресия, тревожност и умора. Тя се смята за мощен адаптоген, защото укрепва умението на тялото за ефективно справяне с стреса и намалява равнището на стресовите хормони в кръвообращението. С помощта на златния корен тялото лесно се справя с хроничната умора и безсънието. Билката е известна и като естествен антидепресант. С облегчаването на умората и безпокойството мозъкът ни функционира ефикасно и концентрирано. 5. Мащерка. Това растение има редица благоприятни ефекти върху тялото и нашата психика. Ефикасно се справя с симптомите на тревожност и безсъние. Заедно с това, значително подобрява качеството на нашия сън, с помощта на което се повишава енергията и нашата жизненост. Намира широко приложение и в ароматерапията под формата на етерично масло и есенции за успокоение на ума и намаляване на напрежението. Подходяща е за комбиниране с други билки. 6. Пасифлора. Това растение е популярно с необикновено красивите си цветове. Те обаче крият и много положителни ефекти,
които да ни помогнат да се преборим с тревожността. Проучвания доближават естествените съставки на билката до ефектите на лекарства като бензодиазепините. Използва се често във фармацевтиката заради благоприятния ефект върху тревожността и бесението. Откриваме билката под формата на билкови медикаменти, чай и екстракти. Пасифлората е една от най-добрите билки за тревожност и бесение. 7. Кава. Коренът на кава се използва за приготвяне на церемониална лечебна напитка от населението на Тихоокеанските острови. Тя има мощни седативни и психоседативни свойства. Тези естествени съединения са причината растението да се използва успешно за облегчаване на тревожността. Кава влияе върху нервотрансмитерите в мозъка и по този начин насърчава спокойния сън. Използва се в течна форма или като хранителна добавка. 8. Куркума. Популярната жълта подправка е богата на полезни действия, дължащи се на съединението куркумин, което притежава мощни противовъзпалителни и антиоксидантни свойства, действа добре на храносмилането, холестерола, имунитета и забавя преждевременното стареене. В куркумата се открива и активно противодействие на тревожността. В Индия и Китай от хилядолетия куркумата се използва за лечение на тревожност и бесение. Използва се най-често като подправка в храната, но също така се приема като добавка към прясно мляко или топъл чай. 9. Ашваганда. Подобно на златния корен, тази билка е мощен адаптоген. Тя силно влияе на хормоните, които регулират реакцията на тялото ни към стреса. С редовен прием на ашваганда количествата на тези вещества доказано намаляват. Ашваганда е известна като една от най-добрите билки за лечение на тревожност и бесение. Билката е често срещана в традиционните билкови лекарства, а вече е широко разпространена и в съвременната фармацевтика. Открива се под формата на прах за добавка към различни храни, чай или мляко. Може да се приема също и като капсули или тинтура. Приемът преди лягане е особено ефикасен за дълбок, спокоен и пълноценен сън. Още полезни съвети и рецепти за вашето здраве ще откриете в нашия канал. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.